Какво пееш, Дари? Я изпей пак. Къде ти е шапката? Ето я. Къде ти е носледно? А очичките? А устичката? По-голяма уста. А ушите къде са? Ушите. Ушенцата. Къде са ушичките, бе? Дай. Това са ушици. Ето ги, точно така. Да. Айде сега, а къде са ръцете? Ръчичките къде са? Ето ги. Хей, ръчички. Не, няма да пеем, добре. Я си служи шапката, не ти е студено на главата. Ще четеш ли? Браво! Бъц! C'est aussi pour gaspiller mon argent. Stop au gaspillage alimentaire. Si vous ne le Браво! Айде направи за мишенцето. Давай. Варило, мишенце, кашичка. Направи на мама. Варило, мише, кашица. Едното му донесло дървата, едното му донесло водата, едното му донесло брашното, едното запалило огън. Ах ти, Котренце, нищо не си направил, няма кашичка за тебе. Вървял, плакал. И се скрил огън. Fortunax à 7